Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Това е Посветил на 7 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Депутатите ще гледат промените в закона за енергетиката, които президентът Румен Радев върна за ново обсъждане в пленарна зала. Енергийната комисия вече отхвърли ветото на държавния глава. Преди първия тур на местните избори ГЕРБ, СДС и ДПС поискаха ветото да бъде гледано в пленарна зала на извънредно заседание, но не се събра кворум. Сред промените е пълна либерализация на пазара за електрическа енергия за битовите потребители до 2026 година. Очаква се и тема в пленарната зала да бъде и дерогацията на Лукойл, както и таксите, които рафинерията плаща на държавата. Вчера беше оповестен доклад на три неправителствени организации, според който Лукойл заобикаля санкциите и изнася за страни от Европейския съюз горива, произведени от руски петрол, като само за последните месеци по този начин в бюджета на Кремъл са постъпили над 1 милиард евро. Днес отварят руската църква в центъра на София. Новият предстоятел, назначен от руския патриарх, протоиерей Владимир Тищук, ще отслужи първия си молебен заедно с тримата български свещеници, назначени от патриарх Неофит да служат в църквата. Богослужение ще има и в събота, и в неделя. Досега отец Владимир е бил свещеник в храма Свети Николай във Виена. Столичният храм Свети Николай Мирликийски беше затворен на 21 септември, след като предстоятелят му архимандрит Васиян Змаев и още двама служители на храма бяха експулсирани от България по подозрение в шпионаж. Имаше и серия от протести, за да бъдат отворени отново вратите на църквата и на криптата с мощите на Свети Серафим Софийски. Шпионският скандал поради спор, чия е собствеността на имота. На 26 септември нотариусът Иван Дахтеров и агенцията в вписванията заявиха, че Руското посолство има нотариален акт за църквата. Ден по-късно от Държавния архив откриха документа за дарението на земята на църквата и крепостния акт, а прокуратурата започна проверка. Заместник генералният секретар на НАТО Мирча Джоана и постоянните представители на страните членки на Алианса са на работно посещение у нас. Те ще се срещнат с премиера Николай Денков. Членовете на делегацията на НАТО ще посетят учебния полигон Ново село, където ще проследят демонстрациите в рамките на учението Iron Strike 2023. То се провежда в изпълнение на плановете за подготовка на многонационалната бойна група, създадена в съответствие с мерките за усилване на възпиращия и отбранителен потенциал на НАТО за гарантиране на сигурността на страните членки от източния фланг. Поредна нощ на интензивни въздушни удари срещу ивицата Газа, властите в палестинската територия твърдят, че Израел е бомбардирал три болници, включително най-голямата Ал-Шифа. Според Тел-Авив, там групировката Хамас е скрила свои командни центрове и тунели. Говорител на Здравното министерство в Газа твърди, че в двора на медицинския комплекс са се укривали стотици разселени палестинци. Съобщава се и за жертви. Новината не беше потвърдена от независим източник. А израелският премиер Бенямин Нетаняху обяви, че страната му не се стреми да завладее, окупира или управлява Газа след войната си срещу Хамас. Пред американската Fox News той допълни, че вярва, че въпреки всичко трябва да има, цитирам, заслужаваща доверие сила, която да управлява ивицата. Нетаняху коментира и обявеното вчера 4-часово примирие, което по думите му ще се случва периодично и то само ако бъдат освободени заложници. В Испания сблъсъци протести след решението на действащия премиер Педро Санчес да даде амнистия на каталунските сепаратисти. Вчера Социалистическата партия обяви, че ще получи подкрепа за съставяне на правителство от лидера на сепаратистите Карлес Пучдемон. В замяна Мадрид няма да преследва близо 1400 каталунци, обвинени в провеждането на незаконния референдум за независимост на Каталуния през 2017. Обявеното вчера решение е възможност за слагане на край на политическата криза, в която е Испания от месец юли. Тогава предсрочните парламентарни избори бяха спечелени от опозиционната народна партия, която не успя да състави правителство. Така мандатът стигна до Педро Санчес, който обаче се нужда от 176 гласа, за да състави правителство на малцинството. В края на следващата седмица испанският парламент трябва да гласува проект от кабинета Санчес. Ако до 27 ноември не бъде съставено правителство, Испания ще отиде на предсрочни избори.
А какво следва в сутрешния блок, ще ни каже сега Симеон Иванов. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.